Минал 3 овце и мина. Здравейте, О, аз ютубери. мех мина с Стига Айван. сте крещели бе хора. Не ни дреме. Здравейте, ютубери. Та Вики обнима. Няма. Защото не мога точно сега. Имам гличева овца. Имам гличева овца. Ти имах Някой гличевата ще ме чака ли аз да започна да спя. Мерси. Бъгаво е. Защо? И Адукен. така сега ще правим модът Survival. Бъгаво. Да, бъгаво е наистина, както виждате. Може би защото сме далече? Ауф, тъпо. Не, Атлиакс, кит, Къде ми изчезна пилето? долу, Аз го оставих да се пече. кац. И това му се Така, случи. здравейте, правим Modded Survival. Да, здравейте. Надявам се да се получи нещо. Та, да, Люкс. аз ще провали интрото, както ти провали моето. Атлякс. Аз Та, така, Той се здрасти, изкрещя. китац. Добре, да стига сме крещели и да не се държим като животни. Викато. ще особено. напиша лист с всички модове, които имам, долу в описанието. Description. Да, по-добре не го прави. Трябват ни множество Защо? овце. Ами и сета, знаеш ли, ти се решаваш. И стига сте овцо. Не, наистина, трябва трябват да ни ферма спим? за овце. О, да, Беше, вярно. важно е. Аз забравих, така или иначе им Не, говоря. трябва ни цяла ферма за овце. Добре, Вики, дърпни се, трябва ми къбълстоун. Бобо, ето. Защо ти е каблстоун? Трябва ми. Защо е тъмно? Зомби! Не, майната ти. Дани, Не е ти нощ, си в Дани. пещера. Успокой Има се. Айван! Трябва да го убият, ще го пънчвам до дефт. Не псувай. Това не е Видях псия. крипър, супер. Ябълка! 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 Дани, успокой се, видях крипърче. Това е. Крипър! Открих червено. Открих червения цвят. Ами, супер, ако ябълката помогне. За какво ни е червен цвят, брат? С ехо, червеният сет на оръжията. Ясно. О. И така, ютубъри, това е нашия survival и както и освен другите, ние смятаме да задържим този по-дълго. Това ни е нещо като поставена цел. Да, само дето няма да издържите. Открих мина. Въпросът е ти да издържиш, аз винаги искам да играем. Еми да. Добре, аз няма да издържа. Да, знаем си. И Бобо. вероятно този survivor ще се провали, защото хостара, трие сървърите, не ги... Това беше съдето ме обиждаш. И Как така да не ги крепят? Тези сървъри нямат нужда от редовно почистване. И така е, дами и господа, сигурно този survivor ще се провали. Не говори така. Добре, Той ще винаги бъда- говори така, Ще Дани. бъде оптимист. Ти Бъде, оптимист? защо просто да не си го поставим за цел да задържим един survival Ние го поне за 10 направихме епизода? вече. Добре, но само при едно условие. Искам да Ние се го- оборудваме с оръжия. Но ние го направихме вече човек. Не за оръжията, но сме си поставили целта да го задържим. Еми да, ще ви го задържа, ако ми позволите да си вземем оръжия. Вики, дай ми крафтинг тейбъла. Защо? О, добре. Ако обичаш, мерси. Викам защо? О, добре. И дам, ще си направим оръжия и Как всичко. го правиш това? Пуп! Да. Много яко го прави, нали? Трябват ни ферма за овце, защото за пълен сет изисква много вълна. О, леле. Та, направих спир и 2 затани. Бобо, направи копие. Какво мислиш, че означава спир? Копие? Как сме... То убих крава, сега ми трябва вълна. Аз имам 4, 5, 6 вълна. Би ли дал една? Nope. За какво ти е вълна? Просто ми трябва едничка Легло. единствена. За какво ти трябва? Легло. Nope. Трябва ми вълна. Да, брат. Едно! Толкова ли ти се свиди едно вълна? Добре. Мерси. Каква е тази пръчка? Това е затана. Там? Какви са те глупости? От някакъв мод. Китайския меч, умници. О, от вълна ли се? се прави? Най-якия Вики, меч на стъмнява се. То Вики бъз- заповяда и прави се с помощта на тези. Някъде няма ли село? Nope.
Въпрос, как се подреждат? Лесно. Значи, тези слагаш една в средата, нали? И в горният ъгъл. И после най-отдолу слагаш една пръчка. Я пак? Добре. Заповядай една за Тана. А Вижте, черната вълна става за какво ти тъмно. беше? Вики вече Бобо, имаш. как се увеличаваше картата? Дани. Кой копче се увеличава картата? Кой време? Не помня. С M имаш X, има X, опции. Дани, X. X. Сериозно няма. Ето там има село. Хора има Има. село на там. Ето там. Към Чакай. селото. Махах се. Аз го следвам сляпо. Следвай си го сляпо, дано да катастрофираш. Да, там е. Бам, И още едно кво, село. Бам, кво, бам, кво. Аз дори нямам оръжие, така че ще ме пази. Има две села. Едно до друго. Мен нещо Са, пак но не е едното е зарадило. бяло. Едното не е от дърво. Да, едното е силно от бяло дърво, другото е от нещо друго. Това са О! различни биоми. О, не! Не, нещо започна да ме килва. Не, стах ма високо. Може би е скелет. Или не, чакай. Ще се досетя. Аз отивам в бялото, защото е много по-голямо. Това е каменно село. Кое да изберем? Каменното или дървеното? Аз съм в дървеното, хора, идвайте. Сигурен? Моля ви, Аз хора, отивам в идвайте. дървеното. Добре, дървеното. Моля ви, не се карайте. А, Вие сте ужасни, майки. Нека позная Бокс Метал Бранд вече да ни пробвам. Атлакс. Да, не е Как пробвам. Бягай, Дани, бягай! Дани, аз вече се заселвам в Блякшмита. Зашелвам. Зашелвам. Зашелвам съм в Блякшмита. Въпрос. Аз ще живея набързо тук. Абе, тъп вириджър, идиот нещастен. Скрива тре. По-за мен са книгите. Поза мен е този виличър. Аз съм гладна, някой има ли храна? Заповядай, Дани. Нула. Вики, благодаря. Ще бъде и добре. Ням. Аш! На здраве. Защо отворих? На здраве, ако това е кихане. Не кихна, Капобо. Добре, извинявай. Добре, съжалявам. Добре, дами и господа, трябва ни втори чест, а нямаме. Офаку! Дани, Не, Викито го няма, трябва да се справяме сами. Холм. Дани, направи си waypoint с името Холм, тук за да не го изгубиш. Не, че знам как се правят waypoint. Къде си? Коя къща? I can see your name tag. И моля те. Не, къде се прави? Какво искаш? Затваряй вратата и всяко ме убие нещо заради тебе. Затворена е, ма. Излязох ти. Не, стой, ще заспа. Не влизай. Нема! Излязох. Добре. Супер, има монстери. Писна ми! Аз дори нямам Добре, може какво да да се спия. махнеш вече, контролирам нещата. Нямаш ли го? Нямам. Тогава. Да, затова аз съм изгонена от играта. Че не знаех. Махнете се от пътя ми, опитам се да... Гледайте хора, просто гледайте какво низения стават тук 5 часа, не мога да заспа и всички монстери са около мен и срещу мен и не мога да заспа. Да ти имах словесната реч. Така е. Ако искаш влизай, аз няма мога да заспа така или иначе. И ако обичаш, помогни ми да ги махна от вратата. Изнявай. Отивай да лягаш да спиш бързо. Кажи ми, ако можеш да спиш. Не мога. Чудовища ли има? Има. Къде ги знам тия са? Добре, край. Всички вириджери ще умрат. Май ще се местим на сутринта. Не ме интересува дали умират вилиджерите. Отивам да си легна на верандата, ако трябва. Айде, Чего? лягам, Дани, не са. Махай се, бързо, легнах. Махнах се.
Добре, сутрин е. Сега би трябвало да умрат. Да, но. Ендерман, това ме изплаши. There's one sound, there's no- Изпусна доста. Добре, какво изпуснах? Доста смешни Айде да неща. се местим, защото тук умряха Не, всички. вилиджерчета, дайте. Много Всички ти умряха, по-добре да се преместим някъде другаде. И защо? Маля- Само защото са умрели няколко вилиджера. Не, Всичките! не, тук има един жив. И един ендерман носи. И имаме си подскачащ ендерман. Скача като весела ученичка. Добре, айди. Приместваме се отново. Защо? Искате ли да отидем в каменното село точно Изобщо. под нас е? Добре. Аз дори Добре, няма ще да взимам останем нищо. тук, след като имаме Освен човека. кар... Не, Освен няма, морковите, тях ще ги няма да взема. оставаме тук. Тръгваме. Бай. Според мен в гората с къмпинг мода ще ни се спавнат много Не, че такива. имаме къмпинг мод заради някои хора. Ей, къмпинг модът е скучен. Не. Дай ми една причина да го вкарам. Защото може да спим навън, може да срещнем магируващи, които се бият с монстери. Освен това И са най-вече мечки, ако решим да живеем в гората. Да. Ами, още взето не ми харесва. Аз ще съм на Блакшмита този път. Не, Кой знае, да може си. да успея. Няма да си. Къде е Блакшмита? Ще убия, да знаеш. Вие там, вече Blacksmith! сте там. Ама иначе. Това наистина е много каменно село. Сигурно са още от каменната ера и обичат рок музика. Аз Рок музика. Гадосто! Вратата е запечатана. О, това това е е. близо до Сланбайон. Късно, баба. Дай ми Бах ти нещата и... селото. Вики, дай нещата и ша... Изчезва и вече няма, си имаш няма. Iron Sword. Няма, добре, съжалявам. Но ще събера колата. Аз съм по-добър в PvP-то, така че... Ти! Не, не съм. Аз съм най-добър в пир. Добре, поне ми кажи какво взе от Блякшмита. 2 ябълки, едно парче Iron и... Баба, искаш ли Един да Iron Sword. За мен има Какво викаш, Дани? Овца! ман. Вики, махни, че не научи да ентусиардички. Абе, това село е много смачкано. Мислиш ли? Мисля. Овце, множество. Една. О, това меч е як. Трепи ги с един удар. Хедшот. Овца без лице, кокошки марете. Ще оставят Добре, само Дани, 2 къде- кокошки. Вие къде сте, бе, хора? Разкъсахме се така. Еме тук. Вики, той е при Блякшмита, това го разбрах. Дани, тук къде е? Добър въпрос. Някъде по средата. Добре, да видим как се овце. правят оръжията. Добре, 2 айрон, една пръчка и... О, имам точно! Веран, една пъчка и... Цвят. Кой цвят да бъдем? България. Да, честно, кой цвят да бъдем? България. Само цвят, не вълна. Да, цвят. Кой цвят да бъдем? Зелен. Заради зеленото. О, аз съм светло синьо. Заради зеленото много изисква емералди, много е скъпо. О, Светло синьото, значи... Какво е? да, светло-синьото е яко. Няма светло синьо. Има само тъмно синьо Добре, или аз лапо. държа. Добре, в село сме, така че добиването на емералди би трябвало да е лесно. Не, всъщност ви излагах не от емералди, а от кактус. Това е толкова лесно. Няма търсим пустинята, нали? Проблемът е, че трябва да намерим пустиня за емералди. Проблем... Втория част не мога да намеря нещото, което ни дава топчетата. Чекай, сори. Извинете. Това село е прекалено смачкано. Да, няма да живеем в него. Мгм. Аз го подменавам като малка гара трамвая. Или как... Трамвая. Не знам, като експрес малка гара, да. Експрес малка гара. Докато съм тук, ще убия още няколко стотин кокошки. Така, мислим. Търся как се прави онова нещо, дето ти генерира топчета без пари. И безкрайно на всичкото отгоре. Ето. Диамант? Бобо, търси диаманти. Да, веднага. Забравяш, че сме с мобове. Да. Не сме същите читери, които бяхме преди. Добре, трябват ни диаманти, за да имаме неограничен източник на амуниции. Добре, диамант. Само един. Ама ни трябва и пълен сет, за да можем да го използваме нещо. Значи не. Значи ни но трябва кой цвят да общо бъде? 25 диаманта.
Аз Не, съм не, не, не. зеленото. Трябва ни пълен сет броня, която е само от вълна, за да можем да използваме това нещо. What? Та, пак не разбрах кой цвят да бъдем. Зелен. Дай нещо, което по-лесно се намира. Син. Аз имам червено, така че мисля, че червеният цвят е лесен. Всъщност, Сериозно ли? Моля те, не деш червен, много мразя червен. ме Аз оранж. съм светло синьо. Аз съм Добре, зелен. трябва ни тъмно синьо, т.е. лапис. Трябва ни лапис. Бобо, ако намериш достатъчно лаписи за тримане и използваме синьото. Как да намеря лапис, като не съм с хака? Не си... Еми, жалко. Как ще бъда с хака на 1.7.10? Бонус това модове и хак в едно? Абсурдно. Възможно е. Добре, мислете. Да, Какво Данито правим? в момента го прави. Лилавото обаче много си прилича на синьото. Защо не използваме лилаво? То е Да лесно. използваме черно, колата е най-лесен. Няма Защото черно. така или иначе ни трябва лапис, за да направим релаво. Не, ни трябва. Трябва ни лилава боя, която е... Ето, да не си цветя и там. Хора, аз се изселвам. Приятно и И селване. аз в момента търся село. Идвам с теб. Не дей до никъде съм, по-добре тръгни в другата посока. Добре, ще се разделим и ще търсим. После се Ама телепортираме. като са, нали знаете, че като са отдалечим един от друг бъгва всичко, така че аз вървя с Данито. Аз съм сам. Намерих пох на боя и Браво, розова. Дани, браво. Аз пък намерих точно тази, която е толкова близо, но едновременно толкова далече от същия цвят. Дани, да имаш храна. Розово. Бобо, Не, откри ли пурпурно? Лилаво. Аз съм имал. аз намерих пурпурно и розовко. И така, само хора, Само, че е бъгна... и така хора, това Пипи. така свършва нашия епизод. Да. Довиждане.